Кубота България съвместно с АгроКГ показаха трактори в мощностния диапазон от 120 до 180 конски сили с прикачен инвентар на поле край село Якимово. За есенната кампания предлагаме също така и плугове от марката Кубота. В момента се намираме пред плуг, който е модел RM2000. Стандартно той е с три корпуса, но всички модели от гамата могат да се увеличат с един допълнителен корпус, както виждаме тук. Той е с лентови дъски, като могат да се сложат и да оборудват с агласними, предплужници. Колелото всъщност тук е само за работа. От следващата година ще можем да предлагаме полунавесни плугове от 5 до 8 корпуса с различно разстояние между корпусите. Те ще бъдат изцяло с ресорна защита и с варило регулиране на работния захват. Есенна сеялка Кубота SD1450. Тя е с работна широчина от 4,50 метра, като е възможно по механичен път да се свие и да стане на 3 метра транспортна широчина. Тя е оборудвана с известния апарат, дозиращ апарат Акорд, който работи от 30 години и не е променен до момента. Тя може да сее рапица, пшеница, ечемик, леща, боб, всички видове култури, които са сеят с лято, включително и люцерна. Новото, което е при гамата от сеялка, е, че до година Кубота ще може да предлага също така богата гама от пролетни сеялки, като до момента липсваше и 12 редова сеялка, като до година това ще бъде възможно. Дискова брана Кубота, която е с работна широчина 4 метра, подходяща за последната обработка преди си идва, работи до 15 см дълбочина. Тя е с самостоятелни дискове, които са с размер 520 мм. В момента се намираме пред турачка Кубота. Тя е с вместимост 2000 литра и може да разхвърля до 24 метра работна широчина. Машината е с хидравлично управление, но има възможност както този модел, така и моделите с по-голям обем да бъдат оборудвани с електрическо дозиране и с секционен контрол при 1 метър. При гамата турачки предлагаме машини с обем от 500 литра до 3900 литра, като работният захват е от 12 до 48 метра. Демонстрацията се проведе на обработваемите площи на Красимир Тодоров. Кубота е една от най-добрите марки за момента на пазара, която не трябва да се пренебрегва от всяко едно стопанство, си заслужава да вложи някаква инвестиция в машините на Кубота. Защото са много здрави, издръжливи, икономични и имат надежден сервис. Цена-качество е доста на ниво. Управителят на фирма АгроКГ Атанас Танасов, дилър на марката Кубота за региона на Монтана и Видин, връчи ключовете на един от най-сериозните си клиенти. Заедно с партньорите ми от Кубота България сме взели решение за закупените от нас 4 машини, 4 трактора, прикачен инвентар и авансирани още 3 такива в рамките на година и половина този човек да получи машината, която стои зад нас, производство от Кубота. Съпоявай, Дани. Да си я ползваш със здраве. Щастливият собственик на новата придобивка РТВ Кубота серия 1140 е Даниел Ангелов, управител на Агротранс Монтана. Искам официално да благодаря на фирма АгроКГ България още веднъж на Кубота за изключителния подарък. Това са партньори, с които работя вече втора година и се радвам, че намерих правилните фирми, с които да работя, което е облекчение за нашата работа, за всички земеделци. Удоволствие да имам такива партньори. Надявам се съвместната ни работа да продължава още дълги години и да се радваме на успехи от съвместната ни дейност.